фамилия и на цяла община Струмичка регион. Срещичка е! Честител преди да си живи и здрави, Господ здраве да ви даде. Свиркам си, списано ти къде са. Това е за момичката, да ви нося на вас, на вашата фамилия много велики и на всички граги на тези Струмички регион. Тук имаме книжкичка, толкова удобно за 20 динара. Комерциалните от сам ги го напишат именство, окей, кръста и да се видят тия разсекявани. Просто здраве да ви даде на вас.